Мъжете често искат повече. По-големи коли, по-големи екрани и да, по-големи гърди. Аз повярвах, че кубиците ще ми купят внимание и любов. Нищо подобно не се случи. Купиха ми интерес на дребно, без дълбочина. Романтиката я смених с чакални. Срещах повече лекари, отколкото мъже. Уж търсих любов, а събирах епикризи. Кубиците не добавят интелект, не лекуват самота, не запълват празнота и не правят мъжеверен. Те дават ефект за минута. После лампите угасват, идва болката, умората и уауто изчезва заедно с тях. Ако искаш авантюра за една вечер, силиконът върши работа. Ако искаш партньор за живот, бъди себе си. Силиконът е примамка. Същността ти е причината някой изобщо да иска да остане при теб. Махнах го и изчезнаха мъжете, които гледат витрини. Останаха тези, които гледат човека. Най-скъпият ми апгрейд се оказа деинсталиране. Махнах обема, оставих присъствието и най-после срещнах мъж, който избра мен, не кубиците. В книгата има отказ за мъжкото еко и ясни сигнали как да отсееш позора, за да не останеш разочарована въпреки големите си гърди и мита за тяхното предимство.